усещам как все повече започвам да се вълнувам, защото ми предстои една особено важна, особено отговорна и много приятна задача да ви представя един от нашите гости тази вечер. Това е човек, с който аз се срещнах още в началото на пътя си в Vision. И това е човека, който ми даде невероятен житейски урок. В смисъл, че той ми показа, че не е достатъчно човек да иска, а когато човек иска нещо по-различно от това, което е имал вчера, е необходимо да направи нещо по-различно от това, което е правил вчера. И това е един човек, който има голям международен бизнес. Човек с бизнес в няколко държави и стотици градове в тези държави. Човек, който има огромно сърце и днес той е тук при нас, за да ни учи как да вървиме по неговите стъпки на успеха, да ни предава своята вяра и своя ентусиазъм и своя професионализъм. И аз не знам какви думи биха били подходящи още за него, но предлагам вие да го чуете сами. И това е VIP 4 звезди на компания Vision, професионалиста в света на мрежовия маркетинг, нашия спонсор Андрей Сергеенко. Спасибо. Меня зовут Андрей Сергеенко, мне 36 лет. 9 лет я сотрудничаю с компанией Vision. Андрей Сергеенко, на 36 години, от 9 години сътрудничи с компания Vision. Да, будучи студентом в сибирском городе, я бросил институт и пошел зарабатывать деньги в бизнес. Бях студент в сибирския град и зарязах учението и тръгнах да печеля пари в бизнес. Я зарабатывал деньги и терял. Аз печелих пари, губих пари. Последний мой долг был 20 тысяч долларов. И последният ми дълг беше 20 000 долара. И я познакомился с компанией Vision. И тогава се запознах с компания Vision. За $1 и 300 долларов вложение инвестиции. За $1 и 300 долара в продукти и инвестиция. Я начал делать этот бизнес. Почнах да правя този бизнес. За 6 месяцев я вернул долги. За 6 месеца си върнах дълговете. Каждый год мой бизнес растет и мой доход увеличивается. Всяка година бизнесът ми расте и доходът се увеличава. Сегодня мы уже были в 22 странах с детьми. Вече с децата сме пътували в 22 страни. Да, мы путешествуем. И я хочу вам сказать, что сегодня действительно это потрясающий шанс. И трябва да ви кажа, това наистина невероятен шанс. Потому что этим бизнесом заниматься очень легко и приятно, и просто. Защото да се занимаваш с този бизнес е много леко, приятно и просто. Мы пользуемся продуктом. Ползваме продукти. Рассказываем людям. Разказваме на хората. И можем иметь международный бизнес. И може да имаме от това международен бизнес. Вот, потому что если я это сделал, то вы тоже сможете это сделать. Защото аз, както го направих, точно така може да го направите и ви. 9 лет назад я его начал. Преди 9 години почнах. Через 5 лет мы переехали в Москву. След 5 години се преместихме в Москва. Сегодня я вместе с вами здесь. Сега съм пък тук заедно с вас. Поэтому все будет зависеть от того, как поверите вы в это дело или нет. Тоест всичко ще зависи от това, доколко вие ще повярвате в това или не. Но у вас наверняка есть вопросы, вы можете их задать, и мы потом все это обсудим. Поэтому желаю успехов. Ако имате въпроси, може да ги зададете на хората, които ви поканили, после ще обсъдат. Така че ви желая успех. Всего доброго. И всичко най-добро.